знаете, че аз в неделя не бях на служение. Не можах да вода хвалени и поклонени. Получих един голям световъртеж, който този световъртеж беше много силен. Дори не можах с извинение да хода по малка нужда. Хващаха ме моя брат Васко, пастор Васко, и отидох в малка нужда. Дори не можах да говоря. Говорът ми беше забавен. Но когато дойде пастор Гого, по време на служенията, те нищо не знаят. Сестра Снежа, неговата жена, вижда във видение, как казва: отиди и дай на брат Йоско Господна вечера, защото той има голяма нужда. И пастор Гого, когато дойде в нас, аз бях доле, като един паралитик. Как е паралитик, аз така бях, не можах да стана. И още, вижте, още си влача малко говора. Искам да благодаря на Господа, че когато Той ни е дошъл и ми даде Господната вечера, тази Господна вечера аз приех с вярата. Алелуя! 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 И на минутата, брати и сестри, как беше този силен световъртеж, стата дека ми се въртеше, когато видях двойно, не можах, по стените така се хващах. Но искам да благодаря на Исус Христос, на нашия цар, че взе Господната вечера, дори на сутринта аз отидох на работа. Искам да благодаря на Господа, че Исус Христос е жив. Исус Христос е царява. Алелуя! Искам да благодаря на Исус Христос, че съм съвършено изцелен. Алелуя! Бъдете благословени. И ти вече си изцелен.